И какво става, хора? Аз съм Стоян. И днес ще играем House Slipper. Вратата се отвори, исках да затворя, ама откарай. Тя се отваря сама. Малко да чуете. Играта, малко да чуят как. Точно. В принцип, днес имах желание да снимам от една страна, а пък от друга нямах желание. Нямах на ума. И гъбсяре с аз. 2-3 дена малко така си правя пауза, знаете, така. 2-3 дена няма така, 2-3 дена ще качваме така. Аз си имам диване. Та, House Slipper. Ето играем House Slipper. Да. Ето хора, в момента виждате, ще продам старите мебели, прозорци, врати, изгнили. След това ще почистим. Ще изчистим с метличката. И след това ще вземем някоя мисия. И малко нататък ще оправим нашата къщичка. Така. В момента продаваме абсолютно всички, защото изкарваме все пак някакви пари. И като изкарваме поне някакво 400 долара, след това ще можем да си имаме така. Нали, парички ще може да си имаме, нали? Като цяло. Да отидем в банята, да върнем ваната, туалетната и мивката. Ето хора, виждате, че сме готови. Ме много ме радва. Ето, това да го махнем. В принцип, първоначално мивката беше ето тук, а туалетната беше тук. Не знам като цяло. Защото така в началото говоря малко по-така, нали, смисъл не си, псувам ли си, защото вече ми писна си, то няма смисъл. Ако си по така културен или учтив, е много по-хумен. Да, аз така вече. Мога и така. Без да псувам винаги да се ядосвам. И хората, знаете, че други игри не знам какви да започвам. Напишете ми долу в коментарите какви игри искате да играем. И да. Естествено. Един от хората, че скоро ще направя още една песен, която ще се казва Арабина. Да, точно така. Арабина. Тази песен. Аз между другото си днес си тънуиках, докато си пиших домашните някакво. И наистина. Си правя рима и ме ми хареса за това. Да знаете, хора. Сега изчистихме боклуците в спалнята ми, след това трябва в банята, след това на двора. Сега вземем с малко. Тай малко цяло, където е банята, да я почистим с метличка. Ето, че банята е готова. Завършим вид, ето. Хора, виждате? И се остана спалнята и голямата стая. Нали смисъл? Голямата стая, хора, е просто нали, кухня и хол комбинирано. Аз по-нататък, като вече изкараме парички и направим поне 5 или 6 мисии, ще им заведе къща, защото аз наистина искам. Хората, знаете, че с моят приятел Ангел. Не знам, той ще правим боксинг на едно нещо, аз ще правя абсолютно също нещо, да правя боксинг. На нас си харесва това нещо, няма да знам какво ще е. Но ще правим на едно и също нещо анбоксинг. Просто е така. Но дори да е едно и също, дори да не е, пас, я просто ще направя, няма значение дали продуктът е един и същ или е различен. Но естествено аз по-нататък ще купа още малко по-различен и пак ще направя анбоксинг. Мисля, че ще е трудно да съберем всички по кучиното.
Реално, като имаш желание и се занимаваш с нещо, което ти харесва, го правиш бързо, първоначално. Ето, жите хора, вече събрахме половината боклуци в моя двор. Телевизор, не знам защо. Има няколко телевизора в двора, но това не е добре. Просто ви стигнали, аз някакво почвам да цвам, почвам какво става това, това. Ама реших да спрям на малко по-така. Все пак това е мой канал, аз решавам какво да си правя. Не знам. Ама иначе топ забавната част вече си в други клипове. Това е просто игра за да се спуснеш, не да някакво. А, what? Вече има рости по къща. Е, сега ако ми кажеш Кюстън, че и отгоре на покрива, аз не скача. Той не иска скачи без това. Айде, меч у мен. Ето хора, отвън къщата я изчистих. Сега трябва в голямата стая да чиста. Това е малко проблем. Знаете. Петата ни и... Аз поне виждам някакси. Всякато е черен и по-силен. Растията и се вижда. Ето я. Ето хора, сега ще купим това. Има най-врати, има много и ако искате да разгледам много сети в играта, абонирайте за канал, оставете ми един палец и коментирайте видеото, ако ви е харесало. Ето това е 6 долара. Не е малко, не е много голямо. Добре, да направим, да оправим моите стени и може в следващия епизод да направим мисия, защото искам да ги правя по 10, 15, 20 минути епизод, защото така съм много по-добре. Не преди по половин час, по един час и да. По час мога да е някаква такава игра. Но иначе, ако е такава нормална, няма смисъл да го правя толкова дълго. Ето, кива нам още сега ще изчистим. То май това е, тук май това е за тази стая. Тук има... Сега ще изчистим хора. Ето тук има хора. Аз викам да не го взема с мен, но няма значение, защото аз просто го взимам. Просто имам в другата стая. И така хора, вече сме готови. Тая стая е чиста. И чакайте сега. Значи, не знам как трябва да го правя или по-точно, не знам, какво ще го измислим. Ако има ефтини тапети, естествено ще ви купим поне някакви. Ми е интересно как ще го направя, естествено ще направим поне една мисля този епизод. И да, да го приключваме наистина, защото ще стане много дълъг. Ама много. Така, готови сме и сега трябва просто да вземем някакви тапети. И да прозираме какво има. Много искам да вземем един ъгъл. Как си паса? Колко парички. Много бъде се по 120 долара, бе хора, много скъпо. Аз скоро няма да дам и 2 лева за това нещо. Български пари. Не знам. За боя не знам, по-скоро дали... Нека да видим някакви интересни тапети. Това ми харесва. Виждам се, почна така. Кем ще се вижда? Ще се виждам ръстите.
Не, много грозно. Защо ми харесва? Да, това е добре. Ти ми ярти си някакви пари. Преки това, но и това ще го запазя сега. Сега да се изчистим тук, защото виждате мастиц венат. Иначе нямаше да мога да ги изчисти. Ето виждате колко остана. Всичко се отвори. Така. Искам да я превазите какви ще са, няма да ги сведам сега. Нещо по-хубаво няма ли? Да. Ето хора, стана брутално. Мен лично много ме кефи, не знам дали вас ви кефи. Ако ви кефи, напишете в коментарите какви да са тези стени и почките. Смисъл, аз за другите не знам. Сега хора ще продадем това и това. Пак ми се стои нещо това. Ето го и нашия съсед отива някъде. А за пода какво ще сложим? Сега ще видим какво трябва да сложим. Дали ще е килим или просто карпет или... Ще знам бе хора. Искам това да го видя как ще седи. Ще по така светличко. Добре, между другото, не е много зле. Не е много зле. Между другото, много хубаво стана. С первазите. Отива си с первазите, да. Стана много хубаво. Колко пари един прозорец да видим, хора? Ами, един прозорец е много скъп. Наистина скъп са. Ето. Ау! Има даже свет, това е много добър, че има светове. Ама аз не се сигнал бежки. Да. С прозорец е 109 долара, 750 долара. Ще купим... Ще ми звъни. И така хора, връщаме се. Мой приятел Ангел ми извънна. И така... Между другото, абонирайте се за Lego FMBG. Тук някъде ще ви излезне Lego FMBG. Ако искате да се абонирате. Нещо искам да сложа. Някакви тапети. Много ефтинки. Е, за другата стая искам нещо. Супер. Нещини тапети са 38 долара, брат. Това са най-ефтините тапети, които могат да ни дадат на пазара. Ох, е, почки са... Ми, почките като цяло не са чак толкова много... Скъпички са, нали? Скъпички са. Мен се чуда дали да взема това. Чура се. Опа. Чур съм истина. Аре да го пробваме това. А това е много добре. Това е много добре между другото. Добре. Ще ставим тази стена другия път. И тук напишете в коментар тази стена какво ще я правим. Тук естествено позор ще го сменя. И... Същия път ще отидем да направим 2-3 мисии. Да, хора. Очаквайте епизода съвсем скоро други ден, а утре Майнкрафт. Или нещо в окче, не се знае, хора.
Та това беше епизода. Надявам се да ви е харесал. Ако така, може да се абонирате за канала. Да оставите под един палец. Тук ме интервю и да го споделите с ваши приятели. За да намерят моят канал и да се абонирате. И да се абонирате също за Lego в MBG. Това бях аз, Стоян Петров Гейминг. И... Чао!